чуйте! Искаме да помогнем на животни в беда, но ни трябва подкрепата ви. Това беше последният квартал. Работата е свършена. Не съвсем. Дойде моментът за модното ревю с животни. Модното ми шоу е провалено. Стела, вълшебните животни, всъщност всички животни, се забавляват по различен начин. Разбирам. Това всъщност е парти. А най-важното на едно парти е всеки да се забавлява както му харесва, нали така? Какво правиш? Трябваше да се забавляваш заедно с мен.